дошли в архитектурно-етнографски комплекс Етър. Радвам се, че днес времето е с нас. Слънчево е, топло. Готови сме да започнем празника. Ще ви представя няколко села днес, които са приготвили традиционни ястия. Можете да ги видите, да се запознаете с тях. А ще представяте техния специфичен фолклор. Ще открият село Градница. Заповядайте. Народно читалище Паисий Хилендарски, 1908. Заповядайте, дами. Българската народна песен, нашата песен. Тя се лее като поточи и пълни човешката душа с топлина и нежност, с пролетни и есенни ветрове. Когато я пеем, тя ни завладява и заживяваме в някакъв чуден свят. Звънят песните, зашумяват ратлини и гори. Първата песен, която ще изпълни групата, Моме Петрано, на акордеона Аспарух Радилов. Изобщо не си личи, че сте самодейци, а направо професионален ансамбъл. Както винаги. Градница участваха и на нашия международен панаир миналата година, не е случайно, както виждате. Искам да ви представя с няколко думи фирмите и участници, които са днес на кулинарното изложение. Габрово Милк можете да видите и да опитате от техните продукти. Представят овче и козе сирене и катък. Пастичерия Фонтана, сладкарница, която представя традиционни италиански сладки. Няма да ги назовавам, тъй като общо взето не знам за какво точно става въпрос, но съм сигурна, че вие ще ги опитате и ще си закупите. Ресторант Щастливеца, които представят традиционни ястия от Аржентина и Бразилия. Отново може да дегустирате и да се закупите. Хумус България с много интересни здравословни салати. Запознайте се, здравето е над всичко. ЦБА ви представям с тяхната топла витрина. Сега ще ви представя село Горско Ново село. Мисля, че може би те ще трябва да разкажат повече защо са с родопски носии. Поне 2-3 думи. Те са от община Златарица. За първи път са при нас и съм сигурна, че ще ни изненадат с много интересен фолклор. Разбирате от коя фолклорна област са. Заповядайте на сцената и ще започнат с много известната Руфинка болна легнала. Заповядайте. Искам близо до микрофоните, тези се притеснявате. Коя страна ще притеснявате?
Добър ден на всички! Ние сме едни много мили, весели хора от село Горско Ново село, община Златарица, област Велико Търново. Така като ни гледате с тия хубави носии, които са сложени на тия прекрасни тела, тези носии са родопски носии, нищо че живеем във Велико Търново. Нашите родители, всички знаете, на времето са били изселвани на различни краища. Ние сме раждани тук, не сме раждани в Родопите, но където и да отидем, родопската песен винаги е с нас. Ние си я носим с нас. Ние сме трето-четвърто поколение от нашите стари баби, дядовци, които са загинали. Ние си продължаваме с песните, много си ги харесваме и сега ги предаваме и на по-младите. Имаме и млади с нас, в момента ги няма, но имаме. И се гордеем с нашите родопски песни и надявам се сега и на вас, на всички да ви харесат. Благодаря. Известния борец, майстора на кеча Дан Колов, земеделица Марин Попов, генералите Михо Михов и Пламен Студентков. Пред вас е фолклорна група при Народно читалище Климент Охридски, село Сенник, община Севлиево, съпровод на акордеон Иван Петров, съпровод на гадулка Никола Иванов. Те ще изпълнят за вас песента "Мармале, мале".